Първите въпроси са свързани с Fantasy Premier League за този сезон до момента. И първият въпрос, който ви задаваме е: кой вкара първия гол за сезон Premier League 25-26? Отговор А: Уго Екитике. Отговор Б: Ева Нилсон. Отговор В: Мохамед Салах. И отговор Г: Антуан Семеньо. Кой вкара първия гол за сезона в Premier League? Я пак Екитике. Хуго Екитике, Ева Нилсон, Мохамед Салах, Антуан Семеньо. Сещаш ли са? Го гледах матч. Кой е първият изгоден играч за този сезон? Отговор А: Изрик Муса. Отговор Б: Кристиан Ромеро. Отговор В: Фана. Отговор Г: Робърт Санчес. Агейн. Първият изгоден играч за този сезон в Премьер Лиг: Изрик Муса, Кристиан Ромеро, Фана, Робърт Санчес. Първите три мача като домакин само двама играчи са вкарали гол. Да. Първите три домакинства на отборите. Да. Коя двойка играчи е Джаред Боуен и Доминик Калвърт-Люин, Уилсон Исидор и Ник Волтемати, Виктор Гьокериш и Кол Палмър или Ричарлисон и Данчо Финта? Коя двойка в първите си три Премьер Лиг домакинства с отбора са си вкарали голите? Така. Са били голмастери в първите три домакинства на мачовете. Джаред Боуен и Калвърт-Люин, Уилсон Исидор и Ник Волтемати, Виктор Гьокериш, Кол Палмър и Ричарлисон с Данчо Финта. Тук е хубаво, че ако единия се сетиш кой е, то... Изи. Да. Изи за единия, за другия. Данчо Финта, Ричарлисон, Гьокериш, Кол Палмър, Да. Исидор. Исидор Волтемаде, Ричарлисон Данчо Финта, Виктор Гьокериш, Кол Палмър, Джаред Боуен, Доминик Калвърт-Люин. Отговора е Джаред Боуен, Исидор Калвърт-Люин, Да. Исидор не се Исидор Волтемаде, Гьокериш, Палмър, Ричарлисон, Данчо Финта. Съндърнат играч Омар Алдерети регистрира 17 точки в Game Week 6. 6-та седмица на Премьер Лиг. Така. Кое от тия твърдения не е вярно за неговото постижение по време на матча? Карал е гол, регистрирал е чиста мрежа, получил е точки за Defensive Contribution или играл е срещу Wolves. Кое от тия четирите неща не е вярно? Вкарал е гол, регистрирал е чиста мрежа, взел е точки за Defensive Contribution или е играл срещу Wolves, срещу вълците. Кое не е вярно от тези твърдения? Кое е лъжата? Търсим лъжата. Карал е гол. Карал е гол, Да. регистрирал е чиста мрежа, взел е точки за Defensive Да. Contribution или е играл срещу Wolves, срещу Върхем. Три възможности. 4 Гол, чиста мрежа, contribution срещу Вълците. или да е играл срещу Вълци. Да, Нямам си не представя. Аз също. Ама го цъкнах, защото Дитко беше ми казал, пиши първото, което той си. Не ми идват точките, брат, ама. това е от официалния сайт. Давай да 10 въпроса. Това е въпросът от официалния сайт. Отбелязал е гол. Записал е чиста мрежа. Той смята точките и Да, той е бе, дълбок. Бре. И накрая той ще е три. Да, ама като не знаеш бонус колко е взел и малко се стряскаш, почваш Той да ще се взел бъркаш. 3 бонус, брат. Ясно е това, ама. Гол. И накрая е играл срещу Бърне. 6-3. Да, и накрая е играл си. И да го смяташ, да не го смяташ. Така, сега малко по-различен въпрос. Кой съм аз? Кой съм аз? Трябва да признаете играч. Песо. Не, ще ви дам и подточки. Играл съм за Тотна между 22 и 24. Може и от преди той да е играл, но за 2022-2024 в този сезон е играл в Тотна. Това е промеждутък. В същото време съм представлявал футболния си отбор, както на професионално ниво футболен отбор, така и на професионално ниво съм състезавал в волейбол. Кой футболист съм аз? Но е представлявал не на клубно ниво волейбол, ами за държавата си е играл волейбол. Разбрах, да. Национал. Плажен волейбол, само да вметна, не е волейбол такъв, плажен волейбол на държавата си. Добре. Деля ли, Хари Кейн, Иван Перешич, Муса Сисоко. Играл съм в Тотнам, в същото време имам мачове за националния отбор по плажен волейбол за държавата си. Голът ми срещу Бърли през сезон 2019-2020 Айде, мрак. беше избран за гол на сезона и спечели FIFA Пушка Шаларт за гол на годината. Да. А знам кой е. Оливие Жиро, Мохамед Салах, Хенрих Михтарян, Кюн Мин Сон. Голът ми срещу Бърне
през 2019-2020 беше избран за гол на сезона в Премьер Лиг. И също така спечели FIFA Пушкаш Award. Оливие Жиро, Мохамед Салах, Енрих Михтарян, Кюн Мин Сон. Значи, това ме обърках. За колко набира този Салах? Давай следващия. Говорим за гол на сезона, момчета. Кой съм аз? Карах в 90-та минута победния гол за Ливърпул срещу Нюкасъл, когато и двата клуба се бориха за титлата. 95-96 година сезон. Добре. И накрая печели Манчестър Юнайтед. Отговор А. Стан Колимор. Отговор Б. Джейсън Макатир. Отговор В. Роби Фауър. Отговор Г. Стив Макманаман. Кой съм аз? 90-та минута победния гол срещу Нюкасъл, когато и двата отбора се борят за титлата. До последно. Той вкара победния гол в 10-та минута. И никой не печели титлата от тях. Може. Това е ясно. Няма го във въпроса. Ама ако искаш, ще дам бонус точка, ако кажеш кой ще печели тогава. То ще е или А или Б, то е ясно. Не съм много сигурен, защото аз не знам. Не съм Не, проверил. махай го този въпрос. Не, бе, давай да направиш точки. Оцели, Аз знам отговора. Айде, бонус въпрос за точка. Ама седми ли е то или не? Я отговор Б какво беше? Отговор А. Стан Колимор, отговор Б. Джейсън Макатир, отговор В. Роби Фауър, отговор Г. Стив Макманаман. 95-96 тайтъл рейс. Кой съм аз? Аз доста явно изразих радостта си след пропусната дуспа на Руд Ват Нистърой, като му се смях в лицето и празнувах пред очите му. След късно пропусната дуспа на Олд Трафорд. Кой съм аз? Отговор А. Ашли Кол. Отговор Б. Патрик Вера. Отговор В. Фреди Люмберг. Отговор Г. Мартин Кьон. Между другото, Руд Ван Нистърой има два такива случая. Срещу Лихтенщайн, срещу кой дед пропуска дуспа. Момчето, че му обърна внимание, остави го само да го бута. Реагира не с цел рой. Да. После 8 на 0. Толкова да реагира 6 на 0. Кой съм аз? Аз карах 25 000 гола в Премьер Лиг. С един от моите 17 гола за сезон 2016-2017 като играч на Ман Юнайтед. Колко гола, извиняй? 17 гола е вкарал в този сезон. Така? Давай. Кой съм аз? 25 000 гола в Премьер Лиг. Отговор А. Златан Ибрахимович. Отговор Б. Люк Шоу. Отговор В. Анде Лерера. Отговор Г. Антони Марсиал. Точки да трупати. Ма моите са объркати на канал. 25 000 гол. 17 гола за Юнайтед този сезон, може да изключите един от тия четиримата. Общо във всички турнири 17 гол. 2016-2017. Не за всички турнири. Кажи ги, 17 гола. Те пише са, не пише. Но кои са играчи? Златко Баретата А, Люк Шоу Б, Андерера В и Г. Антони Марсиал. Кой ще има 17 гола, бе? Как няма Златко Баретата? А? Ако няма на сезон 17 гола. Къде Той го 17 гола направо той да гледа. бъдете? Той гледа, да. Премьер Лиг. Абсурд. Абсурд. Ние той как Ако са гледа. във всички, там може. Абсурд. Златко Баретата къде? Давайте, кой е? Андерера, Сетя. Марсиал и Люк Шоу. 17 гола вкарал. Абсурд. Момчета, тя пак напомня, да се игра в принцип е индивидуална, но като си подсказвайте кой какво е, сигурно ги знаете. Но понеже много пъти използвам имена, първо питам, Кой е това? да, кой е този футболист? Направи го наобратно да се вижда хубаво. Добре. Сега какво правим? Да го напишем. Давай, напишете още 6. Такова 6 снимки на играчеството е първата. Използваме някакъв път ни имена и не съм сигурен кой е колко е запознат как изглежда. И на моя въпрос. Ау, чай, че ми забрах името. Приличаме на един човек. Не, аз задавах въпроса, момчета. Оне дет е сменил 100 отбора, бе. Най-много отбори. Ау, чакай, как му беше името? Маркас Бент. Ако питаш за него, той е с най-много отбори. Премьер Лиг. Ти помисли хубаво, защото имаш време. Всички давай. са такива. Давай, следващия. Някой от Юнайтед. Кош. Виждат се отзади Кихе. Нищо е? Не, той го знае, че се прави много в момента. Ще лапи. Не пишна на брат. Не знам как трябва да ги тигля една по една, пък не е Не, трудно. Ето е. да. Оп. То се...
Съм сигурен, ама мязаме на него. Брат, сега тук си правиш чурка с нас. Не, момчета, всичките имена, като ги чуете, ще кажете, Че сме ги чували. малко ме е странно. Той са звездите на 2000-та година. От 2000-та до 2010-та брат ми твърди, че тогава сте били най-силни. Аз на тема футбол. Аз съм готов. Ама Гема спорт, трети финал. предполагам. От там и времето на там Роналдо и тес, нали? Еми да. Абсурд. Не знам на следващата. Да, бе. Каква? Мисля после. Ема това лицето му малко. Еми, брат, така е снимката. Той е пак от сайта на Премьер Лиг. Той е въпрос от Премьер Лиг от официалния сайт. Задаван във времето. Кой е този човек? Кой е човека на снимката? Кой е човека на снимката? А ти колко пъти си му споменал името точно ти? Ами аз си го пиша, ама Еми, дали е това, което начин си смисляш. го гледал. Аз си го мисля, аз го знам. Е малко снимката, защото Така е имал. Той само 2 пъти съм го снимал, докато играе. Едната, другата е вкъщи. да, ако с другите са пса. Първото нещо, което дойде на екъла, ти пише. Це, нали това? Не, аз просто нищо не мога да напиша. Ето, тук съм силен вече. Между другото, единствено него не го знае. От Аз въпрос. мисля, че не знам. С дълга коса бил ли, бе? Че тук е малко. Не знам, брат, не съм, него не го знаех. Чул съм му името, но да го знам как изглежда, не се сещам. Това ще мисля. Добре. После на това. Ще така че да го знае. Добре. Браво. После. Как чака обефини Мартинс? Сега имайте предвид, че наистина всичкото е било звезди по нови време. Няма слабо име, наистина. Не казвам ти, че само имена, ти имената им са силни, брат, те играят повече от тях. Да, от Тост Юнайтед най-вече, брат. Аз написах едно предположение, ама да си играя. Дай другия, то няма кога го мисля. Бал. То си е... Австралиец. Аз името не мога да се сетя, аз го знам, ама. Аз го знам, ама пиша просто на някакво. Ако първата буквичка от целите, пак ще го зачета пак. Нама да кое на фамилията или на първото име? На които да ответе? Имат 2 от 32. По сорт ще играе, нали? Не. Това преди, че ще разгоришам. Къде бе? Да. Възрастен, да. Сте. Възрастен. Знам колко е възрастен, ама гледал съм го. Гре, ти видя ли каква ситуация, бе? Първото му име е с Луна, бе? Не. Чита къде учи Угоро да ега ли, бе, брат? Ще там пък, не знам. Ще видим какво ще четем после. Мязат си малко с да ега, ама не се. Кой въпрос ви задавах първо? Сега ще ви... За първия гол. За епитике. Да. Първият гол отбелязан за сезон 25-26 е дело на Епитике. Еки, да. ципана точка. Добре. Чувка. Вкара последния гол. Да се поддържа рекордчето. Асистенция епитике. Първият изгонен играч за Премиер Лиг в този сезон е... Фофана. Уестър Фана. Сега е. Това е. Санчес Сигурно, е. да. Кой си ти написал? Санчес. Не, момчета, изръкнал са. Добре. Фофана даже не е тук в отговорите, аз ви го слушах, защото беше сложен в Салипа. И Добре. викам, няма те и лесно да е Салипа да ми го отмятате. Тук съм сгрешил аз на темата. Кои два играча са вкарали първите Добре. 3 домакинства? И си добре, нали? И си доста с Ник Болтемаре, първите 3 домакинства 3 гола. Това са Ясно, да. гълъба и финта. Финта по-късно се разиграе гълъба, той не игра даже в първите мачове. Как е пред два мача вкара гола? Гълъба? Да, да. Една нож се развъртя първия мач. За одерете какво сте писали за следващия точка? Мрежа. Няма. Играл срещу Ловци. Точно. Не е писал. Точка, не е срещу Ловци. Срещу някой много тегъв беше тогава. Добре ли, май? Не помня, ама беше гостуване или нещо. Нещо 0-0. Но не е играл срещу Лакантън. За волейболиста и за... Иван. Паню финта. Иван Перешич. Дали съм му гледал клипчета като играе. Не се бозикам. Кой съм аз с гола ми на сезона срещу Бънга и FIFA Мо. пушка шаларци? Мосала. Не, Мосала гол ми беше срещу Сон, дето ги има всички. Сон, да. Аз така то Салах ме обърка. Именно. Тоня гол, дето го прибра и я хвърли Да. просто далеч. Много бърка, брат. Тонко Сунгар.
А бомбата ги Става гол, мисля, че беше също я въртам, ако не съм. Еми кой ден, помня го, прибра го и хвърля там. Кой съм аз? Дет съм вкарал 90-та минута гол на Ливърпул срещу Нюкасъл, 90-та минута. Джеймс Макатер. Макмано. Не. Стан Колимор. И казва ти да или бе. Аз ви казах, че няма да се от този въпрос, защото е... Сега. Знаех си, че не да се. Кой съм аз, дет съм празнувал така пред друг брат Нистарой? Мартин Кьон. Мартин Кьон. Браво. 100%. Ето, права аз. Помня предпочитам. Кой съм аз, дет вкарах 25 хилядния гол за Премьер Лига? Космоса. Златко Баретата много ясно. Так. Да, и аз. Марсиал. Златко Барец, да. Кога е имал Марсел 15? Да, Кога? Чета. Ваши. Да. Айде да видим тук. Положението ми са. Тук кой какво е казал? Бент. Арам Бент ли? Не бе, туди, ти как не е много Маркас Бент, да. Салимонтари. Маркас Бентли окора. Не. Якоб Уягбени. Момчета. Това е един проучителен трансфер за това време да отидеш в Сити и Бенчи отивай там. Бенджани момчета. Втория ми, бе. Виж само да го ако Знаех, че не е Якоб, просто ми приличаш са него да писах него. Бенчи, you have to go there. Така имаме вярно момчета. Тук? Валенсия. Не, то съм Браун. Ма не е той, не е той. Ерик Джемба. Ерик Джимба, Джимба ти. Джимба, Джимба. Едно вярно, добре, момчета. Тук? Обучение Барко. Тебе Оба, Марка. оба. И аз там. Браво. Оба фирма. Браво, добре. Оба. Епче. Тук? Силвиньо. Не. Аз съм написал на Вич, че завършва. Не. Елан. Браво. Елана. Ето. Голям бразилец. Тук? Кристофър И Самба. аз Кристофър Самба. Кристофър Самба. Не. Бони. Просто някакво иначе. 20 стрент на Фема, бе. И тук първо написах, ама го задрасках Бобиди Кордова Рич и после Стивън Пиенар. Стивън Пиенар. Стивън Пиенар. Ето е като написах. Е, момчета, 4 верен тук. Дай бе, напиши Елан голи и гледай какво става. Как се лоя.